Защо напоследък българина ходи с анцук? Защото анцука най-добре върви с джапан. Менталитета на българина просто, но не сигурно се облича по-елегантно, когато влиза в един ресторант. Елате вътре, по-надолу ще ви кажа. Обичаме така да се обличаме, по-удобно ни е. Кой въведе анцуга като мода? Като мода, това са го баровците. Американците, бе. Американците също. Адидас, Nike или Puma, говориме за анцузи, за това става дума. Обличаш го при нужда да бъдеш бел човек. По анцук ще ми изпратят чак до моя ковчег. Какъв човек, бе, бата? Аз по анцук съм безсмъртен. Отвориш ли ми се на анцук, се считай за изкъртен. По-горещ, стилен, по-здрав, по-силен, абе много стабилен, наточен и стилен, само анцук. Има в моя гардероб от 9 вече, ви казах анцук от люка до гроб, часове прекарани по пробните братле. Подбирам ги внимателно да ми седят добре. Хубавите мигове в този живот. Анцук на гърба, в ръката с компот. Под, лете, снег, зимата, всичко побива. Дреме ти за климата в мрачните мигове. Носи утеха, казвам ти, брато, за мене нема друга дреха. Амброзия за текстила, еталон за елит. Приятел, опора, мое копие, мой щит. Ако тялото е храм, анцунгът е храм на тялото. Анцунг атака, това е само началото. Началото. И който с анцук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресе земята. Анцук атака! Който с анцук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресе земята. Анцук атака! Който с анцук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресе земята. Анцук атака! И който с анцук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресе земята. Анцук атака! Каква е разликата между официален и ежедневен анцук? Разликата е много голяма. Голямо е, който анцук, това е един живот. Кой въведе модата на анцузите в България? Мисля, че салените. Каква е разликата между официалния и ежедневния анцук? Поздрав за целия кооперативен пазар. Разликата от официалния ежедневния, че... Така, а здравейте, дами и господа. Баш ми е драго, за протокола Симо съм аз. Сега с вас ще засегнем много голема тема и започвам лекцията с следната теорема. Адидас върху анцук е равно на класа. Нема ситуация, в която анцук да не пасва. Вече, това е закон. С анцук моя си кумна сватба, мой да сменяш си фон. Скромността и анцуга красят човека. Това е мъдрост поне на няколко века. На чушкопека или в казиното, братко на дискотека, или в градината, нема яд, винаги готов за екшън. Кога се налага, моля да замахнеш, да ритнеш, а моя и да бягаш. Анцуга слагаме като рицар своята броня, с гордост, боен дух и се метаме на коня. Смета се за тест, за истинския балканец, да прокара трите ленти от пета до ланец. Смета се за чест и да кара тройка баварец с пробито гърне, лекти чанти и спойлер красавец. Неуязвим срещу куршуми щик, с анцук ако си все едно си плува в реката стик. А за Ахил жалко, нямаше да умре, ако бе загащил и подпетил кръчолите на своя анцук. И който с анцук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресе земята. Анцук атака! Който с анцук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресе земята. Анцук атака! Който с анцук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресе земята. Анцук атака! Който с анцук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресе земята. Анцук атака! Каква е разликата? Ежедневният е по-спортен модел. Айде тигъре, Дунавски! Бие повече към костюма. Руснаците, според мен първи руснаците се появиха на Слънчев бряг още 73-4 година и мисли на опера са ходили с анцузи. И затова мисля, че и тук стана модерно. Стопал съм се като циганин за сръбска сватба. Спортен елегант, душата и окото ти грабва. Менталитет мой и ценностна система. Анцуга слагам и от раз решавам всека дилема. Денят завършва с залез, а нощта си изгрев. Човекът истински човек е когато анцуга чисте. Хората си отиват, но анцузите остават. По-малко думи и повече анцузи трябва. От мен да знаеш, отдалеч личи си класата. С черен на погребение си избел на сватбата. Етикет се учи, но класата е вродена. Анцук в халците forever, мултифункционална схема. Може в офис да работиш, да копаш картофи, да си банкер, спортист, премиер, настроеш кранист, веган, гей, фашист, вишист, пацифист, да спиш, пърдиш или пак гордо навънка да си бръмчиш. Човекът прави анцуга, анцуга човека. Анцук перци кожа, символ на успеха.
Ацук антропология, урок по мега история. Ако се гледаш внимателно, той е и част от фолклора. Кетки навсекъде мек ти капе на душата, а кога си без него се молиш да нема моцичката. Оценяваш го, когато вече го няма, когато ни убиват кайсиите и започва да спарва. И който Ацук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресем земята. Ацук атака! Който Ацук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресем земята. Ацук атака! Който Ацук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресем земята. Ацук атака! Който Ацук шляпа, нека скача в ритъма на рапа и да разтресем земята. Ацук атака! Плюс това, като че ли не изискват особени грижи. Нито се гладат, може да се носят малко по-мръсни. Има сега и скъпи ансонзи, някои по-прости хора си мислят, че е голяма работа да си с пума ансон, например.